Здравейте хора, добре дошли в нещо видео на Евротръв, в който играем в конвой с моя приятел Никича. Има канал. И да, ние ще играем конвой, онлайн. И така, вече сме взели доставка, на пътя сме и сега го чакаме и него да свърши с видеото. Не с видеото ми, интрото. Айде, можем да тръгваме. Давай да тръгваме. Ще се говорим по радиостанциите. Айде, давай. Да, в момента тръгваме. Както виждате, аз на Скания, той е с Volvo, новия модел Аерото. Ще караме до Штутград. От Франкфурт на Майн, Штутград. Който има Евротрък всъщност, може да играе с мене. Ако влезе в конвой, понякога види конвой на име, там името на канала. Ние след това ще караме всъщност. Тъй че, ако искате, можете да се присъедините. Името ми е там. Единственото нормално име. Казва с Тел. Конвоя. В момента играем от него. Ни карай малко бързо, бе. Ни караме ли малко бързо? Ок. Той не го знае, защото е криволичи човека. Да, той в момента и той снима. Тъй, че какво да се случи, ако някой се блъсне или друг се блъсне, имам доказателство. Какво викаш? Хубаво. Имаме си ограничение 100. Обаче защо изоставам? Ще дам малко газ да го настигнем. Това видео ще има втора част, моето. Не знам за него, обаче аз ще имам втора част. Аз гориво имам. Обаче не знам за колко километра. На мене знам, че са пусна майко. Чакайте. Абе, губиха ли те за превишена скорост, бе? Аз съм ги спрял на строй. Аз забравих. Ти. Хора, както виждате, можем да минем 2730 км. Ой. Можем да минем 2020 км. Бързо се изразходва, ще откараме и малко бързичко и... Брат, ти си на фрашка ни спари, бе. Което си вярно, си вярно. Който има Евротрък, може да се присъедини в конвоя, ще го направим за 3, там, ще го направим за максимум 8. И който иска, може да идва, да се присъединява. Също така, вече като направим много последователи, ще почнем да правим стримове и ще играем отново онлайн, само че в другата платформа Trackers MP. Там всеки може да се включи в нашите конвои, ще правим конвои, ще казваме на лайфа кога са, в колко започват и такива работи. Но още не можем да правим лайфове, така че се абонирайте за канала и струшете лайк бутона.
Приели сме трафика, защото много са бутат. Например, сега ако оставим такова разстояние, някой ще влезе и ще ни развали дистанцията. И ще се блъснем. Което аз не го искам. Ще блъсна той и ще му направим сандвич отпреде Никичо. Брат, аз съм забрал. Играя Евротрip, карам като... Аз не съм, защото вчера играх. Сканята е много стабилна, хора, и се чувствам много по-добре с старото табло, защото няма и такива грамадни навигации, дет да са по, да ни кажам, по колко като големи. И има малко километраж, че не е толкова нафрашкано с неща и не е много голям. На мен е така ми харесва, по-малкичко и волана е някакъв такъв старичък, много хубав. Сега ако завали хора, ако завали, трябва да пусни малко стъжките, да измием джама. Ти си такъв силянен. Що бе? 3 свирки за късмет и бирикет. Точно човек, бе. Хора, от моята гледна точка ми е много забавно какво прави този човек. Аз карам нормално. Тъкмо сега обяснявам на хората, че ми е много смешно от моята гледна точка, тагия как караш. Бой! Абе, то май ще вали, бе. Какво викаш? Стани един фал. Видях да така как криволиш като пияница. Трябва да се азвам. Още 2000 км имаме да минем хората и че втора част може и да има на друг курс. Брат, ние за 3 видео няма да трябва 2 часа. Ще трябват. Абе, че да ни обърка пътя, бе. Хора, иначе ме раздяла с... Какво викаш? Съм го обърнал. Мене навигацията ма прокара през един друг път. Правна след. Не бе, то може би, защото сме в различни складове. Сигурно. Опа, какво правя в бус лентата? Хора, аз тук автобус станах. Карах бус лентата много хубаво. Няма ми стигнат минутите, хора, да свърша курса. Станаха 9 минути. И сега трябва да приключваме тъй, че ще дам мръсната газ. Тук минавам на червено, няма ги чакам. Да бе, знам, че съм минал на червено. Свърши бус лентата, мой вече аз минавам в туслента. Туслента много ми харесва на мене да карам, защото съм черв. Трябва да пуснем тези фари, че е малко така тъмно тук. Е страх му от тъмното, хора. Страх от тъмнина имам аз. Го Никича е там на мапа, малкия мини мапа се гледа, а се вижда, вече не се вижда.
Хора, аз мисля това да бъде от днешното видео, ще занеса доставката и... Да, аз мисля... О, си готиния склад, хора. То склад не е ли готин? Сега разбрах за косем почките, ще правят апартамент от почки. Тук ще строежа, ще го правя с почки. Майко милова. Аз съм забравил да карам по завой, хора. Скоро ще видите и може би балканското DLC, не знам. Но да, ще нямам, обаче мисля, че на него. Добре, хора, аз мисля до тук да приключваме с днешния епизод. Ако ви е харесал, абонирайте се за канала и струшете лайка. И от мене